Да правя, какво ме гледат? Оле, крестяки! Ао, кръста! Кой е такава подреди? О, Ивче! Кръста! Бягайте от кадъра, закрийте ми гледката. Съни, който наби така. Съни е готнала езика си, може би е откъсна. Аз не го слушавам. А вас? Кой ви подреди така? Потребност. Само да знаеш, че трябва да пишеш репортаж за това при Инджов. Видео ли правиш? Да. О, ръцете са вързани. Кой ви върза ръцете? И тя мълчи. И тя е стресирана. Кой ви разплака така? Кажете ми. Всички мълчат. Лоша работа. А с вас какво точно се случи? Ето, дами и господа, виждате, че никой нищо не ни казва. Толкова много са стресирани всички, че просто и аз не знам какво е станало. Не е на добре работата. Не го заслужавам. Аха. Какво пишеш? Не знаех, че любовта горчи. Моето искам промяна. Промяна. Тебе какво пише? Не може да ме... Нещо не може да ме пречупиш, да речем. Другите не се вижда. Имате на гърба ли, бе? Каза да спреш. Ама съм си виновна. Добре. Искам промяна. Опи, сори. Тук с колежката се сблъскахме. Много репортерчета, много нещичка станаха. Много добре виждаме как някой е поприбил няколко момиченца и ги е пуснал по центъра. Опи, мишенце. Кой е надпис, бе? Добре. За малко да изтървем.